Проектът се осъществява по оперативна програма Региони в растеж. Основната цел на проекта е подобряване на енергийната ефективност в 5 многофамилни жилищни сгради в Кюстендил, които се намират на улиците Гластон, Климент Охридски, Александър Димитров и Цар Освободител. Тук е мястото да ви припомня какви бяха и какви са допустимите за интервенции многофамилни жилищни сгради. Това са масивни сгради, проектирани преди 26 април 1999 година с 6 и повече самостоятелни обекта на различни собственици. И сгради с не повече от 35 самостоятелни обекта с жилищно предназначение, строени по индустриален способ. Това са едропанелно жилищно строителство, пакет повдигани плочи, едроплощен кофраж, пълзящ кофраж и други. Продължителността на проекта енергийна ефективност в многофамилни жилищни сгради е 18 месеца. Съобразно сроковете за формиране на инвестиционната програма на община Кюстендил, процедурата по подбор беше проведена на 13 юли 2016 година. Към тази дата подадените заявления бяха 20, от които изрядни с изрядна документация бяха 10. Извърши се приоритизиране, каквото е изискването изричното на оперативната програма, като се даде предимство на жилищни сгради, с обновяването на които ще се постигнат най-големи енергийни спестявания, т.е. на тези, построени по индустриален способ. Отпуснатата финансова помощ по проекта от 2 милиона и 500 хиляди лева е безвъзмездна, каза още заместник кмета на община Кюстендил Росица Плачкова.